Привет! Это наш болгарский стол. Какой хлеб красивый ел. Да. Это все сладости. А это что, Дима? Холодцы? Это как долма. А как это на булгарский? Сарми. Сарми. Сорис. О, суп! Закрой, дорогая. Суп. Покажи наше, что тут наше было. А, вот пельмени мы сделали. Пельмени. Это наш вклад в читалище Скалску. Это морковка корейская. Подержи. Долма. Это уже не мы делали, но все равно. Котлетки у вас. С чего это котлетки? Это кюфтеск пиво. А, как пиво? А, офигеть. Я никогда не пробовала. Сейчас они это... Аплодисменти. Дали сте ми пробваш, каквото е. Все немножко что-то продают. Все натуральное болгарское, очень интересно. Еще даже люди не пришли. А наш киоск Скалска, как обычно, больше всего людей. И это радует. Казах, вика върши купи, викам аз мой на всичките, ама ще отида да ги продая. Какви ми дойде на кръка. От мои да си купя. Имам меса всякъде. Ама се представям си, като го отворя дори и да их присуди. Все из теста. Много е красиво. Не очаквам някакво. Аз се казвам Калоян Кротев и съм от село Царева ливада. Участвам в Национално дружество Традиция. Днес сме тук в село Съботковци, на което представяме експозиция със старинни оръжия от времето на възрожденските събития и моменти. Виждате, това е така наречения селяклък, който са го носили хайдутите по това време. Той бива затъкнат с един, може с два пиштола, хайдушки по това време, ятаган, ножове. Това тук се нарича евзи кутийка, която евзи кутийка се пълни с евзи кабзи. Са ползвали евзи кабзите, за да се сложат тук в пистолета на пистона и когато се щракне да гръмне,
по този начин се възпламенява капзата, а капзата възпламенява барута. Така се произвежда изстрел. Това е барутница, която е стояла при хайдутина, и фишаклък, така наречен фишаклък. Това е кутийка, която в нея са подготвили предварително зарядите, които са използвали за бойни действия. Тоест хартийка, навита като фуния, в нея се изсипва барут, пуска се едно оловно топче и се завива. Това нещо, като се завие, се поставя в тая кутийка подготовка. И в военните действия вади се фишаклъка, хартийката, откъсва се, изсипва се в цевта на пистолета и по този начин затъпва се и се прави изстрел. Тук представяме и такива пушки от този период. Това е двуцевка, както виждате. Тя е капсулна, по същия начин механизмите работят като пистолета. Тя е само че двойно зарядна. Също се пълни тук отпреде, с шомпол се затъпва и така. И се произвежда така наречения изстрел за глава. Истината е, че в посия, когато се прави хайдушка посия срещу турски керван, когато е въоръжен хайдутина, той използва пушката по този начин, стреля един път, два пъти, каквото оцели, каквото успее да оцели, пуска пушката на земята и започва да тича срещу кервана. Вади единия пистолет, гърми отново, пуска го на земята, вади втори пистолет, гърми, отново го пуска на земята и накрая вади ятагана и оттам идва старата българска приказка накрая каквото сабя покаже. Оттам идва тая стара българска приказка накрая каквото сабя покаже. Виждате оръжията, това е Мартина Хенри Пибоди, произведена в Англия. Тя е била основно на въоръжение в турската армия. Тя е от първите патронни оръжия, които се произвеждат по това време. Тук се отваря по този начин, тук с буталото, тук влиза патрона, затваря се и тая пушка вече е готова за изстрел. Тук също така сме показали крънка. Крънката е също патронна пушка, която е участвала в битките на Шипка. Това оръжие е произведено в Русия, в град Тулса. Затова и на нея тук има надписи ТОС, нали, Тулски оръжеен завод, и е произведена през 1866 година. Тя е патронна пушка, по наше време са ги наричали иглянки. По същия начин се отваря, тук се отваря по този начин, слага се патрон, затваря се и се произвежда изстрел. Много благодаря. Добре. Супер. Това е. Мерси. Гледайте ги. Имаме и пистолети старинни. Ето, това е старинен пистолет. Капсулен. Тук се слага капса. Зарежда се. Пълни се отпред с барут и се произвежда изстрел напред. Това тук задължително е топче, което е топче за такова, което служи за, примерно, за ръкопашен бой. Когато гръмнеш пистолета, можеш да го обърнеш по този начин и да удариш противника по главата. И да, тежко е. Това е така наречената харбия. С нея харбия са съпълнили преднапълнищите пистолети. Нали, когато пуснеш барута и оловото, слагаш било хартия за тапка, която я запълваш, по на парче плава, вълна, каквото намериш. Шума понякога в Балкана.
и ги запълва по този начин. Но това нещо е с двойно предназначение. Значи предназначението му е защото веднъж, че пълни оръжието, нали, затъпваш. Второто е, когато хайдутина е в Балкана и реши вечерта да се запали огън, да се стопли, са събирали мъх, нещо стара шума и т.н. и с кремъците са удрали по тях. И така прави въгленче, разбирате ли? Да, прави искра, прави въгленче и се вади, това се нарича дилов. Взема с него, щипва въгленчето и го поднася вече на стъкнатия огън, където да го сложи и раздухва и разпалва по този начин огъня си. Значи за пален огън трябва мъх, трябва кремък, трябва и чакпак. Чакпакът и прахан. Праханки и такива. Всичко се е носило в една пункия. Той от той поколение един той прахан. На 140-150 години старо. Колко ти искаш? Така че това е също.